Айде, ам. Сладолетчето. Хареса ли си? А? Найс, а? Я дай една слушка. Дай една слушка. Ето изглеждаш много бозурец. Малко по-далеч. А, хареса ли ти? Ехехе. Искаш още? Дай малко бели. Сигурно си. Дай още малко сладолет обаче. Стига до толкова. Какво пишеш? Дай малко по-голямо, да се намръщи. Сега, че не се намръщи. Дай го цялото. Студено ли? Студено, а? Студено, а? Майка. Айде.